Така, хора, здравейте! Днеска сме с нов епизод на Brawl Stars. Днес, хора, ще разглеждаме новия апдейт. И ви показвам, имам нов герой. Карал се казва. И го тестваме. После ще покажа новия релиз на скин на Бо. Но сега, хора, ще има ревю на нов браулер. Вчера ми се падна. Има по един удар. Малко бавен е Карал, но... Е така, хора, значи трябва да задържите до скала и се връща много бързо. Бумеранга ме. Ай, Джини! Сега... Питате ми защо ми е отсветено името ли? Ами показвам новия апдейт. Точно така. Сега... Да ви покажа новите промени. Как се отсветя името е мето. Вече хора не трябва да използвате хаштагове. Ей, го има си го. Сега ще ви покажа Бо. Ей, така е Бо. Но сега ще тестваме Карал. Както хора виждате, той вече може и да говори. Сега клипа е, за малко ще тестваме и новия Бо, да видите колко е силен. Силен са го направили. Но сега тестваме Карал. Айде, Карал. Е, така, хора, се тества супер. Убихме Карал. С Карал. Айде! Бо! Ти много професионален епизод ще е. Скарал по-добре стана от тези. Малко. И тези се проверява. Знам, че имам само по една атака. Което за мен е супер. И те учи да се прицелваш. Ето, както виждате, и Леон има нова атака. И вече може да се направлява супера. Сега да видим как да отстраним Пайпер. Тя е много силна. No. Много добре се получи. Но. И ми се падна за Карал апгрейд. Сега ви показвам как изглежда Бо. И геймплей с този. Не, да ви покажа как изглежда на геймплей.
новия вид на Бо. Само това е. Иначе имаше ревю. Я гледайте колко силно га, колко бързо стреля. Скоро ще махат кимването. Ето как стреля. Искам да покажа супер, ама... Ще покажа какъв е супер, а? Той показва мини. Така хора прави. Показах ви с Карл. Професионален геймплей. Ще има нов броулер, който ще го пуска другия месец. Няма да ви казвам какъв ще. Ще се казва Роза, няма да ви казвам какъв вид ще. Ние приспод... под каква категория броулер ще. Няма да ви казвам. И така хора да ви... Показвам ви още от апдейта. Преместили са социал, Brawlers, News и Shop, са ги преместили от другата страна тука. Както виждате, вече има Brawl TV. Да. Подобно като на Clash Royale. И вие може дори да тествате нови броулери. Гледайте. Трейнът искате и така може да играете. Ма това е тестово нещо. Така да тестваш броулери. Иначе ти ги нямаш. Това е хора иначе от клипа. Надявам се да ви е харесал. Ами, ще ги дигна. Надявам се да ви е харесал клипа. Хора. Имах бокс опенинг и... Както виждате, Франк вече е 7-мо ниво. Ама... Не можах да играя. Ако ви е харес... Не можах да го запиша. И само да ви покажа какво е Brawl TV. Натискате Brawl TV. Go! И така може да гледате хора как играят. Ето. Да гледате лайв. Ако ви е харесал видеоклипа хора, ами абонирайте се. Дайте лайк на клипа. Чао и до нови срещи. Чао и до нови срещи хора. Bye.